хора са проки и сега ще цъкаме някаква страшна игра, напомня как се каже. Ето сега ще ви покажа. Ето е най-долната. Sinister Reach. Нека започвам, аре. Значи, трябва да е страшно. Така пише, че е страшно. Не знам. Снима ли ме камерата обаче? Айде бе, буко. Омага, хора. Не знам, за първ път играм, не знам какво трябва да се прави. Нека сега слушаме и гледаме просто. Е, че, за кого махнам, аз мислих, че трябва да цъкнем, бе. Играта е много реална, както гледам от сега. Виждам, бе. И пише, че е 3D. Ама, то си е верно, ето го. То главоглавия. Аре бе, о, фак, почваме, хора. Хора, страх ме. Оставаме, оставаме, какво е това? Абе, на къде трябва хуй има? Абе, па това много... Това стреш и си го пусим това на края, бе. Не моля се върнем, можем, ето. Ето така. Хора, тази игра е много яка. Хайде, лоудинг, бате, колко време ще чакам. Поставил съм си фейскам нарочно, за да ми виждате... Какво ще... Какво ми е изражението, като излезе ония бат. Така, отиваме до толкова кладенец, после ще ходим на там. Рисунка. Е, такива рисунки искам. Забавня, не е страшно, бе. Некво буре има тук. Дай ми бурето, бе, бе. Я бе. Идем до бурите. Тръгваме си. Тук само рисунка, бе. Добре, това ще е тъмното, че в тази игра поне не е така на екрана да цъкаш и да... Ето го. Я там има някаква стаечка. До вечер ще видите хорор игра, много по-страшна, ще намеря някаква. И то е много страшно. Нарочно искам вечерта да играме. А тази картинка, бе. А така, майка и момиче у къща. О, е това. Това е тая къща, значи. Това е тая къща, тука. Тука, нейки. Сабата, извинеш ми се затваря вратата пред мен. Ето тука пак има предечка. Чакайте първо, че не ми се влиза изобщо от тази къща. Я гледайте, отново прозорците са запечатани с такова. Чух нещо. И сега гледайте, намираме един калаш. Направо, че му стъпим глава. О, какво става тука, бе? Гробището тука са умрели. Това явно майката и уния, бе. Тука ми трябва някакъв ключ да го разкъртим това. Толкова ли си гонах, не моля, прескочи. Фак. Явно тук трябва да... What the fuck was going on? Изтръпва ми сърцето. Дева, пишете в коментарите дали искате още страшни игри, само като ми гледате реакцията и ще направя тук на забавен канал, ако намерим. Има една програма, ще намерим. Ще го направим за бай... ключ ми трябва, бе. Откъде е този ключ? Ето ки има масичка. Не. Бе, букука, що сте? Страх е, бе. Образи ме така и замиш, ще се стане. Ей, джунски е рога, да ми излиза пред глава. Ето ки отзад, няма ли нещо? Има някакво... И сега гледаш, що тук? Праси е, бе, домец. Ей, какво се въртиш на всекъде, бе? Не, тук няма нищо. Пате, как гръмна това. Ми изкара кълове, човек. Абе, стига си така правил, бе. Тук, чакай. Това е бурето. Ето го, бе. Мехме някакво кофичката.
Опа, да, взехме ли. Уста. Фак! Фак, изкара ми я къла това, бе! Ето го това, бе! Буклук, нещастен. Аз ти знаех, че ще стане нещо. Имам чувство, че нещо ще стане. Значи, като гоним този газ напред и бегаме, няма да спирам. Не знам, защото ме е страх. Изтръпнал съм в момент, хора. Не знаете какво ми е. Сърцето ми тупти толкова силно и се чуи всеки момент. Влез тук вътре, тук трябва да е ключа. Абе, да не е по тази рисунка, бе. Тупа не мога да... Абе, там ни трябваше кофа за... Да! Отиваме на кладенеца, да! Отиваме на кладенеца и там ни трябваше кофа, да. Отивам при кладенеца. Ама само не идва, че е там, сигурен съм. Ето го кладенеца, само да точи излезе зади мен, сигурно. Добре, няма нищо. Ето, кофта. Да. Ето го ключа, бе. Сега отиваме там да разкъртим онова. Айде, бързо. Ще сейвна играта. Сейвнах си играта и ще снимаме втори епизод на това. Докъде го не завършим, то може и да е един епизод. Виж колко е голяма играта. Ако е 2-3 епизода ще направим, ще ги снимаме всички. Букук. Толкова път не се страхнах толкова, ама трябва да го разкъртиме. Тук са гробища, тук е много страшно. Абе, бе! Ата е така. То, он е буклук, къде? Не мога, айде влизи. Бутни тази врат и не. Ето го ключа. Хора, влизаме в къщата. Само е страшно да се обърна. Не искам да се обръщам, бърнец. Така. Сара. Ого, тия са умрели и толкова отдавна. И 12-та, и 13-та. Значи тая умрява първа. Това сигурно е майката, а това... Това е майката, май, да. Влизаме в къщата, хора. Готови ли сте? Look around, sense. Да, бе, бе, то това наш колко, гледай колко бавно врати даш. Обе! Влизаме в къща, хора. Влизаме в къщата. Какво става, бе? Влезнахме в къщата. Какво става са, бе? Ходим толкова бавно. Ходим много бавно тук. И то много. Как се чува като ходим? Май чух нещо. Ето го, врата. Ме страх. Това е заключено. Това... Това излезе като... Онова, където пише лодинг бата, излезе с едно на стената, бате. Буклук нещастен. Ако се бех обърнал и го не бех видел, знаеш. Какво става, бе? Какво става, бе? Какво става, бе? Абе, то да не бил тук. Как ми тупти сърцето, а то е къде, не знам. Защо има хубав при тоя?
Не от тази врата глупо. А, я влез ми е мишка! Искаш да духаш ли? Грома и бе! We will, we will rock you. The rock you. Влез ми бе мишка, знам ги тия рок песнички от 90-те. Е, сега си еба мамата. Тук са отвори вратата. Тия коне не ми харесват изобщо, как са им отрезали главите. Тук сигурно е... Е, от тук би е то! Би отдолу некъде. Затварям се очите. Тук затвор. Затварям се очите. Какво ми дава да цъкнем тук, бе? Ще затварям се очите, докато излизам. Какво грома ще дава? Къде? Я да има. Да не грома то от тук, като го пенда. Хора, тук пак има врата. Ама тук изобщо не ми се ходи, като гледам какво е. Сега се обърна ми той, че излезе. Тук е банята, сигурен съм. Значи тук трябва да има някъде някакъв... То ключ да не е тук, бе. Не. Си гурмал, бе. Влез ми на живо, бе. Да видим къв, бе. Майка ти те не е дородила как трябва, ама... Аз ми мишка, кога заключи от тия врат ти, бе? Ще цепа главата. Абе, чакай, ние не ходихме на тука, нали? Да. Та врата май буха. Чакай. Тук буха това, бе, аз нещастен. Вижда. Е, откъде бе? Да ми трябва чук. О, врата ли по хора, това ще отмърси, че гледах този клип, ще надявам. Ако искате още клипа вечерта, пак ще правим хорори. Ако искате още, харесате, коментирайте и subscribe. Thanks for watching. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.